А по другата международна тема, лейбаристите сложиха край на 14-годишното управление на консерваторите в Великобритания. От вчера Обединеното кралство имат и своя нов премиер Кир Стармър. Ето с какви думи влезе той на Даунинг Стрийт 10. Ако вчера сте гласували за лейбаристите, ние ще носим отговорността за вашето доверие, докато възстановяваме страната си. Но независимо дали сте гласували за лейбаристите или не, всъщност най-вече ако не сте, аз ви казвам директно, моето правителство ще ви служи. На страната бих искал да кажа преди всичко, че съжалявам, че дадох всичко от себе си за тази работа, но вие изпратихте ясен сигнал, че правителството на Обединеното кралство трябва да се промени. Студиото, министърът на външните работи до 2001 година, Надежда Нейски. Здравейте. Здравейте. Сега, при тази реч пред Даунинг Стрийт 10, Кир Стармър каза, промяната започва от сега. Вече се провежда и първото заседание, там нещата са много бързи. Спечелиха изборите онзи ден, вчера, днес вече управляват с правителството. Любопитно обаче е избора на министри, които Кир Стармър направи. Един от тях е Дейвид Лами, потомък на Роби, той е цветнокож, който е доста сериозен критик на Доналд Тръмп. Каква ще бъде промяната, госпожо Нейски, която очаквате лейбаристите да направят след 14 години управление на консерваторите? Първо ще започна с това, че 14 години лейбаристите водиха политически разговор със своите избиратели. И бих казала, че тази тяхна победа не е никак случайна. Определено в Великобритания има много сериозен обществен гняв от резултатите от Брекзит, които доведаха не до това, в което строителите на Брекзит, ако мога така да ги нарека, предвиждаха. Само една скобка. Кир Стармър, между другото, е критик на Брекзит, но каза, аз сега няма да работя срещу това. Така, поне за сега общо, го казвам. Ето, Брекзит не беше и част от кампанията в Великобритания. Не се говореше за това, въпреки че така тайната, която е абсолютно явна, е това, че резултатите и този обществен гняв идва в резултат от последиците от Брекзит. Може би най-голямата грешка на Великобритания беше излизането от единния пазар. Нищо от това, което привържениците на Брекзит планираха, не се работи до степен, в която да компенсира щетите, които се нанесе от излизането от общия пазар. Говоря и за споразуменията за свободна търговия, така и не се подписа с Съединените щати. Всичко това доведе до икономическа стагнация, до неработещи институции, до неработеща здравна система. И този обществен гняв се стовари върху торите, които са видени като идеолозите на Брекзита. Но тук искам да отворя една скоба, преди да мина към отговора на вашия въпрос, е, че този обществен гняв не се изрази в много силен прилив към лейбаристите. Разбира се, те са победителите, но се очакваше, че може би те дори ще вземат много повече. Имаше очаквания консерваторите да имат едва 100 мандата. Така. Сега имат около 150 и няколко бяха. Аз не случайно го казвам това нещо, защото много ще зависи каква политика ще води Стърмър и дали тя ще се пресрещне с обществените очаквания. На него никак няма да му бъде лесно, защото Великобритания се нуждае от много сериозни реформи. Както казвате и вие, част от темите той на този етап ги избягва, сякаш има повече склонност да управлява кризи, отколкото да влезе в радикални реформи. Разбира се, това са първите дни. Колкото до министърът на външните работи Лами, той е убеден евроатлантик. Това е човек близък до Обама. Разбира се, като човек, който симпатизира на политиката на Обама, той няма как да е фен на Тръмп. Но тук ще кажа, че четах негово изказване от последните дни, в които той по-британски, бих казала по-европейски, казва, че Лондон ще работи с този, който бъде избран в Белия дом, което е нормалната политическа логика. Тоест, няма драма в това. За мен е важна неговата позиция по отношение на войната, която Русия води срещу Украина.
важна е неговата позиция по отношение сближаването с Съединените щати. Той е познат като много сериозен привърженик на евроатлантическата връзка. Ако не ме лъжа паметта, той е завършил Harvard Law School, т.е. учил е в Съединените щати. И в контекст и наближавайки срещата на НАТО във Вашингтон, ще кажа, че темата за евроатлантическата връзка, т.е. връзката между Европа и Америка, която връзка и сътрудничество даде на света 75 години мир, просперитет и стабилност. Тази връзка е много важна в момента, че във Великобритания е избран за външен министър такъв човек. Хубаво щеше е сега да преминем към другите събития, свързани точно с войната в Украина. Обаче, само още един последен въпрос, за да останем на територията на Великобритания. Найджел Фарадж най-накрая изпълни мечтата си да влезе отново в парламента с 4 милиона души са така гласували. Въпреки, че той беше идеолога на Брекзит, но там, като че ли тази популистка вълна не се случва за разлика от Франция. Защо? На този етап. На този етап. Аз не случайно казвам, че много зависи Стърмър. Това е много голям шанс, който се дава в момента с тази победа на лейбъристите в Великобритания, тъй като Стърмър състави едно истинско британско правителство. Той успява да спечели много добри резултати не само в Англия, но в Уелс и в Шотландия. Тоест, идеята за разделението на империята в момента не е на дневен ред. Брекзит не е на дневен ред. Той призовава за нормалност, като виждаме и членовете на неговото правителство, това са хора самоизградили се и утвърдени като специалисти. То да уточним, че самия премьер, той има доста бедно детство, не е свързано с аристокрацията, той е син на механик, но след това става кралски прокурор. Да, но това е меритокрация. Това са хора, успели с личните си качества и аз изключително уважавам. Хубаво е да живееш в общество, което оценява и под качества, и професионализъм хората, а не само. Разбира се. Просто но и тук така искам да кажа, че Стърмър е пред едно голямо предизвикателство да превърне обществения гняв в дългосрочен оптимизъм. Ако той не се справи с това, тогава Найджел Фараж ще има шансове на следващите избори дори да увеличи своите резултати. Затова и толкова голяма отговорността на това правителство, защото Великобритания показа, че центъра има шанс. Даден е шанс на центъра с този избор. И според мен всички ще следят как ще се развиват следващите седмици и месеци на това правителство. Мислех си да поговорим и за Франция, но тъй като Стефан Манов говори достатъчно, ще ми е интересно да си поговорим за посещението на Виктор Орбан в Москва. И Европейската комисия каза, че той не представлява общата позиция. Тук да уточним, че Унгария председателства Европейския съюз от 1 юли. Йенс Столтенберг обаче каза, че той предупредил за посещението си НАТО. Сега любопитно ще ми бъде след това посещение, можем ли да кажем, че кохортата на руските троянски коне се увеличава и придобива по-сериозен глас? Или напротив, това пък е сигнал за някаква промяна в Европа, за начина по който се гледа на края на войната в Украина? Вижте какъв е отговор на Кремъл на заявките или по-скоро на опита на Орбан, който опит той сам си го е възложил да посредничи между Европа и Русия. Те казват, че те не разглеждат възможност да се спре войната при други условия извън техните. Техните условия ние ги знаем, да тези територии от Украина, които са ги завзели, те продължават да настояват, че са вече руски територии. Тоест, това показва, че никой, дори председателстващия в момента Европейския съюз, не е в състояние да вземе решение, да осъществи някаква инициатива, ако на него не му е даден мандат. Тоест, той отива там, както става ясно, в лично качество. Не са тайна неговите симпатии към президента Путин. Така че аз смятам, че Европа ще върви към много по... ще върви първо към много сериозен анализ на взимането на решенията. И тук отварям една скоба да кажа, че аз затова съм особено чувствителна към процесите в България.
България, защото България отсъства в големите дебати. Тя ще отсъства в дебата, който ще се проведе в НАТО във Вашингтон буквално след дни. Тя отсъства и в дебатите, които са свързаната позиция относно войната в Украина, единствената адекватна. Всяка друга позиция на отделни политически фигури, в това число и на президента, не може да подмени позицията на една парламентарна република. В този смисъл подобно разноговорене сред висшите представители в българската политика също руши авторитета на България. България в очите на нейните съюзници става държава, на която не може да се разчита, защото не се знае какъв вятър ще задуха политически. Той каза, че е против финансовата помощ, която ще се даде на Украина. Аз смятам, че тази финансова помощ, която ще се даде, е част от общо европейско решение. България е член на Европейския съюз и според мен изобщо не може да има дебат по този въпрос. Защото България има ясно евроатлантическа позиция, пак казвам, която е приета от Българското народно събрание, и самият дебат, който се води в момента, е контрпродуктивен. Всъщност, какви са очакванията ви от декларацията, финалната декларация на форума във Вашингтон следващата седмица? Аз смятам, че те ще бъдат много категорични в подкрепа на Украина, защото аз даже вчера разговарях с мои колеги в Германия и в Съединените щати, които подготвят едно предложение по време на дебата на срещата, която ще бъде няколко дни, и ще се обсъждат много въпроси, в това число и баланса между европейското и американското участие. И то не само в контекста на предстоящите президентски избори в Съединените щати, но и в контекста на ангажираността, която се увеличава все повече на Америка по отношение на Тихоокеанския регион и силното присъствие на Китай. В този смисъл Европа трябва да обмисли своята част, своят дял в евроатлантическата сигурност. И в контекста на това ще бъдат направени много предложения. По отношение на финалната декларация аз нямам никакво съмнение за категоричната подкрепа за независимостта на Украина и подкрепата за Украина, в това число финансово. И териториалната цялост, разбира. За съжаление, нямаме време да си поговорим за репликите на Путин и Си Цзинпин след срещата на Шанхайската организация за сътрудничество, където той заговори за евразийски колективни договори за сигурност. Използвам случая обаче, че сте тук, за да ви попитам как гледате на всичко това, което се случва в България във вътрешен план. Провала на първия мандат и всичко това, което се случва в ДПС. Ще отговоря на въпроса ви много по-общо. Аз гледам на България в контекста на геополитическата ситуация. И смятам, че България в момента се държи изключително неадекватно на фона на големите предизвикателства, които стоят пред Европа и пред света. Второто, което ще кажа, е, което повторих и преди малко, че участието на България в големите дебати би отредила роля, която роля няма как да стане при положение, че в страната има такава сериозна политическа нестабилност. Най-вероятно ще се върви на нови парламентарни избори. И за мен важното е, ще се проведе ли политически разговор, защото това, което хората очакват, за да променят вота си или пък да отидат да гласуват, е да има политически разговор, а не да има скандали. На този етап не виждам знаци за това. Тъй като сте били посланики в Турция, как разглеждате посещението на турския посланик и срещата му с Джевдет Чакъров и Делян Пеевски? Това сигнала, че не трябва да се разцепва Движението за права и свободи, или как го тълкувате? Аз не смятам, че Турция трябва да се произнася относно съдбата на българските партии. И в този смисъл... Не е даден подобен сигнал. Да, просто в този смисъл искам да направя тази уговорка. Да. Турция не може да има отношение по отношение на българските партии. А колкото до присъства на турския посланник, доколкото знам, в сградата на Народното събрание са били и много други посланници. В този смисъл не мога да коментирам, без да знам каква е била темата на техния разговор. Но във всички случаи трябва да се държи на това, че вътрешната политика на България е работа на България и трябва много да бъдем внимателни. Добре, благодаря. Надежда Нейски, външен министър до 2001 година. А след рекламите тук ще влезе Цветлин Йовчев, бившия председател на ДАНС. Така че останете с нас.